лечение или в болнична обстановка. Във Варна започна уникална програма "Болница за плюшени мечета", за да се намали до минимум стреса от срещата на малките пациенти с лекарите. Детски кът се превръща в импровизирана болница. Пациентите са плюшени играчки, а в ролята на родители влизат мълчугани с редки заболявания. За 4-годишния Боян болешките на плюшената маймунка разкриват тревогите на детето при посещението му при лекарите. Защо е тук тази маймунка с теб? Защото се лекуваме. Той малко го е страх от лекари и се опитваме с играчката да го накараме да не се страхува. Когато дойде дете плюшена играчка, която има някакво оплакване или болничка, лекари, които са тук в случая, младите доктори, да ги прегледат и да покажат, че няма нищо страшно. Плохи, Мечо и един друг Мечо. Защото са болни. Той обича много с животни да си играе. Има страшно много животни. Има си всякакви термометри, слушалки, изобщо лекарска чанта и си лекува животните сам. Влизайки в ролята на родител на любимото пухкаво другарче, малките пациенти разкриват пред света своите вълнения и тревоги. Целта е да се скъси дистанцията лекар-пациент и особено за децата това е много стресираща обстановка. Болница за плюшени мечета е уникален работещ проект и отзивите за него в световен мащаб са изключително положителни. Такива болници има в Норвегия, Великобритания и Австралия. За TV7 от Варна, Даниела Цекова. Един международен спор